Добър ден на всички. Благодаря ви за времето, което отделяте. Тук сме с областните управители на Търговище, Шумен, Варна и заместник областните управители на Разград. Обсъдихме ситуацията в тези четири области, като основно целта на посещението ни беше да се запознаем с състоянието на област Търговище предвид червения код и повишената заболяемост в областта. Във връзка с това, преди да започна да разказвам какви мерки ще предприемем, само да кажа за случаите до момента, от началото на епидемията до сега, общият брой на случаите са 469. Активните случаи към 17 октомври са 302, хоспитализираните са 79. На домашно лечение, т.е. на домашен стационар, са 223, карантинираните са 385. По отношение на училищата и учениците в област Търговище, имаме 27 учители, които са с позитивни PCR тестове. От тях в лечебни заведения са 2, домашно лечение са 24. Знаете, че имаме починал един учител и карантинираните са 23. От учениците имаме положителни ученици с PCR тестове 12. От тях всички са безсимптомни и са вкъщи. Карантинираните ученици са 295, учениците с грипоподобни симптоми са 943, карантинираните паралелки са 14. Общият брой ученици за областта е 10280, а паралелките 760, което прави като процент по отношение на образователната система, процент ученици болни и карантинирани общо 12,15%, процент педагози болни и карантинирани 9,2%, процент непедагогически персонал болни плюс карантинирани 3,39% и процент карантинирани паралелки 1,8%. По отношение на наличието на легла и лекари на територията на област Търговище. В настоящият етап броят разкрити легла в цялата област са 94. Заетите са 79. Как стои ситуацията в момента в лечебните заведения, които обслужват пациенти на областта, структурирани в тази картинка? По отношение на МБАЛ Търговище, в момента имаме 18 легла, които са разкрити в инфекциозно отделение и 31 легла, които са в второ вътрешно отделение. В момента в тази болница имаме общо 49 пациента, които са настанени в МБАЛ Търговище. Възможностите за увеличаване на леглата в МБАЛ Търговище са следните. При увеличаване на нуждите на същият първи етаж в лечебното заведение могат да бъдат разкрити допълнително още 20 легла, 10 на територията на клиниката по урология, като клиниката по урология дейността и ще се измести в клиниката по хирургия, 10 легла на територията на отделението по кожни болести, като отделението по кожни болести, неговата дейност и пациенти ще се измести на територията на очно отделение
и допълнителни легла могат да бъдат разкрити в МБАЛ Омуртаг и в МБАЛ Попово. В момента в МБАЛ Омуртаг има разкрити 10 легла, допълнително са разкрити още 10. В МБАЛ Попово са разкрити 19 легла, допълнително ще бъдат разкрити общо 10. При увеличаване още на натиска върху здравната система в област Търговище, т.е. при увеличаване на необходимостта от стациониране на пациенти, могат да бъдат разкрити в първо вътрешно отделение, което е отделна сграда от болницата, още 28 легла, и в детско психиатрично отделение още 10 легла. Към настоящия момент в област Търговище няма недостиг на легла, няма недостиг на медицински персонал, няма недостиг на консумативи, дезинфектанти и лични предпазни средства. Болницата разполага с достатъчно количество лични предпазни средства, консумативи и дезинфектанти и нуждите ѝ, каквито има тя, ще бъдат обезпечени чрез Националният логистичен щаб. По отношение на пациентите в област Шумен, имаме почти запълнен капацитет на болницата в Шумен, но при създадената организация в хода на дискусията с областните управители решихме, че при необходимост от въвеждането на допълнителни легла, нуждата от допълнителни легла, същите допълнителни легла ще бъдат осигурени на територията на област Варна в лечебните заведения в град Варна. По отношение на Разград, в настоящия момент нямаме недостиг на легла и персонал на територията на област Разград. Същото мога да кажа и за територията на област Варна. Дори във Варна имаме достатъчно брой свободни легла, като колегите от област Варна ще компенсират нуждите на областите, за които стана въпрос. Също така от област Разград пациенти могат да бъдат извозени и до област Русе, като там имаме две лечебни заведения, които имат готовност за приемане на пациенти при необходимост от болнични легла, които да не могат да бъдат задоволени нуждите на пациентите на съответната област. В тази връзка, в заключение, не виждам поводи за притеснения или някакъв тип допълнителни реорганизации. Напротив, ситуацията е достатъчно добре контролирана. Организацията, която са предприели колегите от областният кризисен щаб към областният управител господин Стайков е на изключително високо ниво. Проведохме заседание с областният щаб. Всички са по местата си. Извършват се регулярни проверки по отношение на спазването на мерките. Днес сутринта са извършени 175 проверки с смесени групи, включващи представители на различни институции под организацията и контрола на областният управител на област Търговище. Така че всички са дали необходимите предписания. При нарушаване на тези предписания ще бъдат предприети всички допустими от закона мерки по отношение на налагането на финансови санкции или преустановяване на дейността на нарушителите, които не спазват наложените мерки за законовия срок, предвидено в закона. Надяваме се, че до там няма да се стигне. Доколкото разбирам, имаме разбиране по отношение на всички юридически лица, по отношение на спазването на мерките. По отношение на училищата на територията на област Търговище, числата, които са към момента, не налагат извеждането на учениците и извеждането им от присъствена форма на обучение в електронна среда на обучение. По отношение на медицинския персонал, общо за цялата област
имаме 28 активни положителни медицински служители, които са с положителни PCR тестове. Нямаме недостиг на лекари или друг медицински персонал на територията на област Търговище, област Варна, област Разград и област Шумен. Като в Шумен имаме, пак ви казах, най-големи затруднения и тези затруднения ще бъдат компенсирани от област Варна. Това е към момента. Господин Стайков, ако иска, или колегите да добавят допълнителна информация. Аз само мога да допълня. Чекам към днешна дата с нощните двама починали. Вече станаха 24 починати лица на територията на областта. Както каза и господин министър, създали сме стройна организация по отношение на проверките. И именно там искам да помоля и чрез вас наистина да спазваме, да имаме дисциплина и самодисциплина, за да може като превенция да ни помогнете на всички нас. Както на нас, така на здравната система, така и на колегите, които работят в болничните заведения. Искам пред вас тук да благодаря на министъра на здравеопазването, тъй като днес по наша молба ще бъдат отпуснени средства за финансиране, да си изградим лаборатория за проби PCR тестове. На територията ще бъде изградена на територията на МБАЛ Търговище, с което ще компенсираме първо време, ще намалиме времето и ще намалиме разходите, които правим към момента за транспорт към различните други лаборатории. Благодаря. Още една допълнителна информация, която искам да чуете от нас. В отделението по хемодиализа имаме 9 пациенти, които са с положителни PCR тестове. Две от тях са в лечебното заведение, те са стабилни, 7 са безсимптомни. Създали сме необходимата организация с екипа на лечебното заведение. Въведена е допълнителна смяна. Трета смяна, която ще диализира само пациенти, които са с положителни PCR тестове, като тези, които са в дома 7-те, се извозват със специализиран транспорт от Центъра за спешна медицинска помощ Търговище, като са с специфичните и отделните линейки, които извозват положителни пациенти с PCR тестове. Нещо друго да допълните, колеги? И аз искам да ви благодаря за това, което обещах, и че в МБАЛ Шумен също ще бъде разкрита такава лаборатория, тъй като тя значително ще ускори разпределението на пациентите и тяхното лечение. Да, двете области, Търговище и Шумен, ще бъдат подпомогнати чрез Министерство на здравеопазването с допълнителен финансов ресурс за изграждането на две PCR лаборатории за обслужването на гражданите, жителите на двете области, в двете областни болници, Търговище и Шумен съответно. За въпроси. Да ви попитам, вие казахте, че пациенти от Шумен ще се насочат във Варна. Означава ли това, че спира приема на пациенти в Шуменската болница? Не, това не означава, че спира приема на пациенти в Шуменската болница, а при необходимост от легла за приемане на пациенти, примерно в по-тежко състояние, които имат нужда от реанимация и в невъзможност за приемането им в Шуменската болница. Да дам пример. Има пациенти, които са в така наречената триажна структура, които изчакват позитивен или отрицателен PCR тест и те в ситуация, в която чакат, лежат на болнично легло. И в този момент, ако имаме нуждата някой пациент да бъде прият и нямаме допълнително легло в лечебното заведение, той може да бъде закаран чрез ЦСМП Шумен до Варна, където да бъде настанен, за да не стои и да чака да бъде прият, да му бъде започнато навременно медицинското лечение съгласно стандартите. Не означава, че болницата спира да приема пациенти. Не. И продължение на този въпрос, така ли ще се компенсира недостига на медици в болниците с помощ от съседни болници? Тя солидарността в една криза, в която се намира целия свят, е нещо, което се прави на всички нива. И използвам случая да благодаря на всички граждани, които спазват мерките
И чрез вас, ако мога да отправя един апел, нека да не подценяваме епидемията, трябва да свикнем да живеем с нея, но трябва и да бъдем изключително разумни, отговорни, дисциплинирани, както към нас и към нашите близки, по отношение на всички мерки, които сме разписали, а те са, бих казал, изключително лесни за запомнене и спазване, носене на маски на закрито, дистанция метър и половина и, разбира се, дезинфекция. Там, където нямаме топла вода и сапун, дезинфекция на ръцете. Има вече от всичко въпрос на разуме и на решение. Не си носете маските под носовете. Ето сега на идване спряхме в бензиностанция. Всички си носят маската като някакво украшение на брадата. Маските са за да предпазват устата и носа от възможността да вдишваме или да издишваме вирусни частици под една или под друга форма. Разбира се, те помагат и ако се спазват всички ограничения, ние очакваме с 30% по-ниска заболеваемост. Знаете, че процент на заболеваемостта е всичко, което следва от там нататък. И медиците, които ще бъдат с позитивни тестове, и броя на умрелите, които ще бъде по-малък, и броя на карантинираните. И това рефлектира върху цялото общество като общество. Може ли да обясните на учителската гилдия и на родителите и на учениците в Търговище, как възникна този инцидент с това, че училищата бяха предупредени преди няколко дни, че от утрешния ден прекратяват учебните занятия и преминават онлайн? След това беше отменено. Има ли нормална комуникация между Министерството на здравеопазването и Министерството на образованието? И какви са точно медицинските аргументи, за да бъде отменено това? Учителите смятат, точно имам една учителка, която съм записал, в понеделник тя ще работи с един единствен ученик. Вижте. Да допълня въпроса на колегата, кой трябваше да информира медиите за създалата ситуация, защото късно по нощите на нас не пишеха родители с въпрос утре какво се случва. Едно от училищата съобщи какво ще се случи. Някой трябваше да излезе да го каже. На мен ми е много трудно да отговарям какво се случва във всички училища в България или на територията на областта, но искам да ви разкажа какво се случи в действителност, това, което знам аз. В самото начало, когато имахме учител, който е починал, моите съболезнования на близките, в тази ситуация, като че ли притеснението и страха стана водещ в вземането на управленски решения или стана мотив за искането на дадени решения. В този момент, в който започна всичко, РЗИ беше така поставен под изключително сериозен натиск да спре учебния процес. Разбира се, когато се взима едно решение управленско от органите на РЗИ или от Министерството на здравеопазването, то трябва да бъде информирано. В тази връзка ние сме разпространили указания, които са пуснати до всички районни управления на образование от Министерството на здравеопазването, които са съгласувани с Министерството на образованието, които на брифинга в четвъртък бяха представени от доцент Кунчев и бяха показани. Там има много показатели в тях. Заболяемост, брой ученици, които да са процент от общите бройки ученици, които да са с симптоми, които да са относими към COVID-19 и така нататък. Съвкупността от всички показатели е кумулативна. В самото начало числата, които органите на РЗИ разполагаха по различни данни, бяха различни от реалните. В един прекрасен момент, когато стигнахме до реалните числа, ние видяхме, че няма необходимост да извеждаме учениците от присъствена форма на обучение в електронна форма на обучение. Затова решихме да вземем най-нормалните мерки. Не е имало казване на едно, пък правене на друго. Казахме, че от другия ден тези две училища няма да ходят на училище и то се спазва. Защо? Защото инфекцията се предава по два възможни пътя. Единият е въздушно-капков път, който спираме с маските, другият е контактно-битовия път, който
Частици с вирусен товар попадат върху повърхностите. Решихме за два дни да затворим тези училища, за да направим щателна дезинфекция на всички сгради, чинове, столове, общи помещения, за да прекъснем контактно-битовия път на предаване на заразата. И към настоящия момент нямаме заболяемост на учениците над 20% с симптоми, съотносими към COVID-19 в училищата на територията на област Търговище, за да направим подобен подход. Това е. Питах, вие говорите ли си с министъра на образование? Ежедневно. Той сутринта каза, че училищата няма да се затварят и след това последва до 9 часа или 10 вечерта колебанието, не колебанието, а решението, че ще се затворят нашите училища. Ежедневно. Той беше готов, той го каза тук. Кметът каза, отивам да помисля малко, да го анализирам. И каза, най-вероятно затваряме училищата. За какво въобще става въпрос, когато вие казвате, че една система работи до 5 часа ли или до 9 часа и изведнъж всички казват, не, връщаме обратно решението. Тук поне сме умували върху конкретните данни. Аз не разбрах въпроса ви, но искам да ви кажа, че комуникацията ни с Министерството на образованието е почти денонощна. Имаме групи, създадохме чат групи между органите на РЗИ и органите на районните управления по образование. Включихме районните управления по образование в областните кризисни и медицински щабове. Искам да ви кажа, че едно решение, за да бъде взето, то е генерално решение, то не може да бъде взето за две минути, не може да бъде взето под някакъв вид натиск или страх. Преди малко долу говорихме с колеги, които са от, мисля, че беше първо училище, първо средно училище от Шумен, които изразиха Търговище, които изразиха притесненията си и страховете си и ги уверихме, че не може страхът да бъде воден за вземането на едно решение. Видял съм какво се разпространява във Фейсбук, видял съм какво пишат родителите. Тези притеснения не могат да бъдат водещи във вземането на едно решение, защото, повярвайте ми, това ще рефлектира върху резултатите, които ще постигнем в образователната система след време. Нямаме указания, нямаме достатъчно данни, които да са се натрупали по нашите критерии, за да вземем такова решение. Какво ще кажете за лястите от родители и децата им да учат дистанционно? Именно от това първо средно училище коментираха пред нас, че от около 1200 ученици над 700 родители са подали такива заявки. Пак да кажа, че ми е много трудно да коментирам всички проблеми в областта на образованието или специфика, защото не познавам в детайли нормативната база. Доколкото на мен ми е известно, родителите имат такова право. Не знам дали греша или е така. След като имат такова право, те са го изявили и това право ще бъде тяхно. След като, но пак казвам, това е ирационално решение, защото мотивите не са реални. В смисъл, имаме страх. А страха не може да бъде добър съветник в вземането на едно адекватно решение. Няма да спечелим тази битка, ако можем да наречем с коронавируса, с ирационални решения или с емоция. Само с здрав разум, само с интелект, с постоянство и дисциплина няма да стане по друг начин. Аз разбирам родителите. Разбирам техните страхове. Аз също съм родител. Но повярвайте ми, страхът винаги води до грешни резултати, грешни действия. Пак казвам, най-са малки притесненията за децата. Децата, както ви казах, имаме положителни 12 ученици. Всички са безсимптомни. 12 ученици с положителни от 10280. Именно, че са безсимптомни, но тези ученици живеят в домове с възрастни хора, често с баби и дядовци. Това е притеснението на родителите, че те носят заразата, дори без да знаят, че носят. Ма вижте, това се случва навсякъде, не само в училище.
Точно това се опитвам да ви кажа, че в училище процента на заболяемост е много по-нисък, отколкото е процента на заболяемост в обществото като процент. Че училищата не са мястото на предаване на инфекцията. Мястото на предаване на инфекцията са публичните места, на моловете, нощните заведения, нощните клубове. Затова, ако ние не проявим разум и не почнем да спазваме мерките на тези обществени места, няма да стигнем до никъде. Това е идеята. Идеята не да налагаме рестрикции, да затваряме, да блокираме държави или икономики. Категорично не. Това не е решение. И цифрите, числата в България са такива, че към момента те не го налагат. Не го налагат. Цифрите показват, че не се налагат рестрикции, но те показват една тенденция. Въпросът е как да ограничим тази тенденция. Да не стигаме до по-сериозна ситуация. Защото очевидно е, че сегашните мерки, колкото и да се прилагат, те не действат достатъчно добре. Сегашните... Трябва да направим или да не направим, за да не стигаме до... Избазваме. Ами сега ще ви кажа какво може да направите. Например, ето виждаме колегата, който ми зададе въпроса, че си носи маската под носа. Трябва да му направите забележка. В този смисъл... Трябва да правите забележка на всички хора... Да, точно така, да. Напротив, направено е всичко в залата, което трябва да бъде направено. Залата 30... Къде отпреде? Глупости. Излязохме 30 минути. Чакайте малко. 30 минути бяхме навън. Само аз държа много, много държа да отговоря на въпроса на колегата ви преди вашия. Питахте ме какво да направим. Трябва да проявим гражданска съвест и там, където виждаме неспазване на мерки, да алармираме и да упражняваме гражданската си съвест. Това е най-важно. Когато видите човек без маска, направете му забележка. Когато видите човек, който не си носи правилно маската, направете забележка. Така правят всички модерни общества. И само ако сме единни, можем да победим. Няма да стане по друг начин. Няма да стане по друг начин. Разбирам ли, че въпреки високия брой на заразени през последните нощи, няма да има налагане на нови мерки? Не знам за какви нови мерки говорите. Казах ви... Вижте сега. Най-важен контролът върху тези мерки. Ако тези мерки се спазват на 100% от всички, ви казах, че очакваме 30% намаляване на заболеваемостта. Ако ние не сме осъзнали, че тези мерки трябва да се спазват и не ги спазваме, няма нужда от въвеждането на нови мерки, които пак няма да спазваме. Затова трябва да се насочим върху контрола по тези мерки. Пак ви казах, в област Търговище има направени смесени групи, които смесени групи, мобилни групи са с представителите на органите на РЗИ, Българска агенция по безопасност на храните, МВР, инспекцията към областната управа, районно управление на образование, община и представители на областна администрация. Тези мобилни смесени групи са направили 175 проверки. Те са дали предписания. Като видят, че предписанията не се спазват, ще наложат глоби. Една глоба, втора глоба, по закон след това следва затваряне за 3 дни, след това затваряне за 14 дни. Само по този начин, когато се спазват тези противоепидемични мерки, ще има резултат. А иначе областните медицински и кризисни щабове могат да налагат допълнителни мерки, които могат да бъдат въведени от тях. Не говоря за затваряне, категорично не говорим за затваряне. Няма да има КПП-та, няма да се затварят градове, няма да има такива драстични мерки, защото, пак ви казах, не можем да спрем да живеем. Трябва да живеем с разум. Споменахте проверките, само броя на предписанията от тези 175 проверки, не знам колко е броя на предписанията. Предписанията са 15. Там, където не са спазани мерките. И друго искам да ви кажа. Момент.
Всички задаваме въпроса какви мерки и какви предписания. По отношение на държавата мога да ви уверя, че ние правим всичко възможно по силите си. По отношение на финансов ресурс, по отношение на леглова база, по отношение на капацитет и кадри. Денонощно. По отношение на логистика. Но по отношение на самодисциплина и отговорност, няма как ние да го направим с заповед към всеки един гражданин, на която и да е област. Тук говорим основно и затова апелирам чрез вас. Нека ежедневно да напомняме на всички граждани за спазване на мерки. Само по този начин ще ограничиме разпространението на заразата и нашите притеснения. Връщам се само 4 месеца преди. Област Търговище нямаше нито един заразен с COVID-19. Много добре го знаете. Защото хората спазваха всички мерки, дори между населените места ходиха с маски. Спазваха дистанция, спазваха, дезинфекцираха се. За 4 месеца коренна промяна. Защо? Защото неглижираме. Защото по форумите се говориме, че има измислен вирус, измислено заболяване. Защото се отпуснахме. И това е резултат. От 190 човек на 1.10 сега са 469. Вижте колко е голяма границата и заболелите. Ежедневно, ежечасно, ежеминутно ние имаме комуникация с всички директори на болницата, с Центъра за спешна медицинска помощ и с органите и институциите, които имат, са отговорни за процеса. Но ако нямаме самодисциплина, защото, колеги, държавата е всеки един от нас, държавата сме всички ние, с нашето поведение и с нашето отговорност. Апелирам към спазване на мерките. Благодаря. И накрая, преди да завършим, само да изкажа... Само да не е да отидем въпроса. 28 активни лекари на фона на общия брой в Търговище, в областта. Медицински специалисти, добре. Това много ли или малко? Преди дни лекарите казваха, че се напредява насилието. Ние знаем, че има наистина отделения, където вероятно ще се оголят. Организацията в Търговище е направена. Ние говорихме с директора на областната болница. Няма да имаме недостиг на лекари. Дори днес, като бяхме в болницата и посетихме инфекциозно отделение, там има колега, който е от хемодиализата, който е настанен в инфекциозно отделение, ако не бъркам, и мисля, че по телефона да. С снимки продължаваше да работи от болничното легло, консултирайки пациентите си. Нямаме притеснения по отношение на лекарите. Използвам възможността да изкажа съболезнованията към семейството на доцент Хупчев. Това е наш колега, който днес загуби битката с COVID в болница Дева Мария Бургас. И да призова чрез вас хората, българските медици сега имат нужда от всички вас. Помогнете ни сега, спазвайки мерките, за да можем след това да помагаме ние на всички хора. Сега е момента. Благодаря.